Здравейте, екип! Привет от Бремен. Току-що хапнахме. Закуската за мен беше много хубава. Всичко това може да потвърдят и моите приятели. Днес съм тук, защото преди 3 години започнах кариерата си с LR. Първите 2 години възползвах се от системата до толкова, доколкото да ползвам продуктите. След това, в февруари месец 2012 година, имах възможност да посетя едно обучение, организирано от офиса на компанията в България. Водещ беше Зиси Сакладас и това беше старта в нашата кариера, за да се занимаваме с бизнес. Днес тук съм с моята съпруга, която се присъедини към кода, към моя код, и вече от близо година ние правим бизнес с LR. Стартирахме с около 300 лева доход от LR с една много малка потребителска мрежа. Хора, които всеки месец обичат продукти на LR и ги ползват. След което запознахме се с бизнес възможността и започнахме да предаваме модела правилно. До края на годината нашия доход стана 3700 лева. Това в рамките само на 10 месеца, благодарение на упоритостта и усилията, които положихме да запознаем нашия екип и да подкрепим всички техни приятели, които искаха да се занимават или да чуят за идеята LR. Сега искам да ви покажа и други партньори, които са от България, с които може по същия начин да се докоснете и да вникнете в техния опит. Първият човек, който искам да ви срещна, се казва Ваня Димитрова. Тя е от град Благоевград. Това е човек, който притежава Мерцедес. Това е един човек с много голямо сърце. Това е един човек, който е роден на датата, която съм роден и аз, 7 януари. И с удоволствие ще ви я представя. Здрасти, Иванче! Здрасти! Да кажеш някои добри думи, от колко време се занимаваш с LR, защо LR, и да направиш пожелания за всички наши нови хора, които ще станат част от тази компания. Чувствам се прекрасно. По-силно само. Чувствам се прекрасно. От 3 години и 2 месеца правя LR. Живея с LR. Обожавам LR, защото LR е една платформа, в която човек може да се разшири, да израсне. С любов тук наистина може да промените живота на много хора, да ги направите много по-щастливи, много по-уверени, да бъдат много по-здрави, да сбъдат мечтите си. Трябва да ви споделя, че тук се намираме на едно прекрасно място, Бремен, и изгледа е към едно място специално, на което хиподром, на което има спортни коне, създават се спортни коне. Закуската беше уникална, преживяването е уникално. На такива обучения наистина идват хора, които са готови да бъдат успешни, хора, които искат с лекота да променят живота си и да постигнат всичко, за което са мечтали. Щастлива съм, изпълнена съм, благодарна съм на екипа си, на себе си и желая на всички сътрудници, които гледат в момента това видео, възможно най-скоро да дойдат тук и да изпитат това, което изпитвам аз, да видят едно по-различно отношение, отношението на една уникална компания LR към всеки един от нас персонално. Тази компания наистина знае как да инвестира в сътрудника, знае как да събуди в него и най-огромния му потенциал. Щастлива съм, благодарна съм и ще дам възможност сега и на друг успешен лидер да сподели нещо от сърце. Това беше Ванчето. Ванчето е лидер на организация с Мерцедес. Те първа и предстоят нови титли. Съвсем скоро бронзов лидер на организация, сребърен орга лидер и така в кариерата. До президент. Защо? Защото тя го е избрала. Нека да ви представя Теди. Теди първо да каже откъде е, от кой град е. Теди, здравей! Здрасти, Мони! Аз съм от Бургас, живея в София. Стартирах... Команда из Русии! Привет! Hello. Как дела? Отлично! Игор, здрасти! Ето това бяха руските лидери, Окей. с които се запознахме вчера. Аз стартирах преди година и половина. Искам да кажа на всеки един човек да вземе решение за себе си, за всички хора от LR, които са вече в мрежата, за хората, които те първо стартират, да вземат решение за себе си, наистина да изпитат тръпката от
компанията Елар Health and Beauty Systems, да разберат тази система, че работи перфектно. Тя е една смазана немска машина. Защото аз, когато стартирах, наистина, признавам си, не вярвах в самата система и когато осъзнах, че това работи, аз взех решение за себе си да променя целия си живот. И наистина Елар сбъдва мечти и промени животи. Тук се намираме наистина, както каза Ваня, на едно уникално място. Отношението от всички хора е прекрасно. Екипът е чудесен, запознахме се с други лидери от други държави, от Гърция, от Албания, от Русия. И навсякъде хората са едни и същи, това искам да го кажа на всички. Знам, че болната тема на всички е хората нямат пари, нямат време, а лидерите от другите държави споделиха също и при тях. Всичко е до сърцето, когато ние имаме сърцето и вървим напред, нещата винаги се случват. След малко ще отидем да направим тест драйв, да изберем своите мерцедеси. Пожелавам на всички, на цяла България, на моя екип, на хората, които наистина живеят с тази идея, защото ние живеем с тази идея, да дойдат, да тестват своите автомобили, да разберат какво означава наистина Елар Health and Beauty Systems. Системата наистина работи по уникален начин, така че не се замисляйте, а просто действайте. Това от мен. Искам да благодаря на Мони, на Ваня, на всичките на Цвети, които сме тук събрани и преживяваме едни уникални мигове, които ще ги споделим с вас, като се приберем в България. Благодаря и до скоро! Благодаря ти! Това беше от центъра на събитията и тепърва започваме да подготвим още информация. Нещата са реални, в реално време. Това е нашата закуска или остатъка от нея по-скоро. И вижте, Елар е свободен бизнес. Ние всички сме аматьори, обаче тук ние ставаме професионалисти. Защо? Защото нашия живот става професия. Ние рисуваме живота или ние рисуваме бъдещето си с Елар. Така ние ставаме професионалисти. Пожелавам на всички да преживеете тези моменти, да изживеете тези моменти с Елар, за да можем това нещо да го показваме на нашите партньори и приятели. До скоро!